Да, първоначално не исках да го купувам, но е толкова евтино, продуктът е страхотен и е чудесен подарък, цялото ми семейство ще бъде щастливо. Съжалявам, че не го купих по-рано, когато все още имаха директни продажби. Днес купих още 2 от фабриката за жена ми. Тя работи във фирма за ремонти и печели 10 000 юана на месец. Попитах наоколо и всички използват това за ремонтите на клиентите си. Това е супер лепило. Не го отхвърляйте само защото е евтино. Използвайте го веднъж и ще разберете, че работи, и никога повече няма да се налага да купувате обикновени неща. Съжалявам, че знаех, че работи предварително. Нямаше да имам толкова много проблеми, ако го бях използвал. Изхвърлих всички пирони в къщата си, защото ремонтите бяха толкова скъпи. Това супер лепило е всичко, от което се нуждаете, просто държи здраво. Ако къщата ви се срути, може лесно да се поправи с него. Здраво е, не се напуква и е устойчиво на стареене, топлина и корозия. Може да се нанася върху мрамор, метал или плочки и може да се полага на улицата без цимент или тухли. Лесно се залепва за метални стени без прилагане на натиск и е предназначен само за домашна употреба. Ще обсъдим това по-късно. Благодарение на това, повредените предмети могат лесно да се поправят, спестявайки ни много пари. Не го подценявайте само защото е евтин. Ще разберете колко е добър, след като го използвате, и няма да се налага да харчите пари за ремонти, защото производителят ще го рекламира безплатно и ще ви го препоръча. Тези, които имат нужда от него, трябва да го поръчат възможно най-скоро. След като го пропуснете, никога повече няма да го видите.